Добре дошли на гостите ни от Dagi Music, хип-хоп иконата Кристо и DJ C. София, тук искаме да ви чуем ръцете горе! Обичате ли хип-хопа? А главата топа, ливи! Искам да кажа, че това турне е за любов, това турне е за махане на граници, за връзка между България и Македония, между всички хора. Защото независимо какво правим, цялата тази музика, всички тия глупости, ние сме хора. Трябва да се грижим един за друг и любовта е най-добрият начин да покаже, че те е грижа. Ръцете горе, искаме да ви чуя. One Love Tour. Тук ли сте? Това е. Let's go. Всички ръце горе. Турнето започна на 22 юли в Банско и премина през 8 града. 8 е София, Банско, Струмица, Охрид, Слънчев бряг, Варна, Пловдив, Скопие и сега завършва в София. Направихме турнето, защото вярваме, че по-бързия и лесен път едни към други обратно между България и Македония не е през ровенето в история, през идеология и политика, а през това да правим заедно неща в музиката, в телевизията, в киното, младите хора да са заедно и на сцената, и пред сцената, и това е най-бързия път едни към други обратно. Надяваме се, че ще поставим началото на една голяма традиция, защото до година One Love Tour ще се превърне в фестивална платформа и няма да бъде само турне за хип-хоп. Ще бъде цялостна фестивална платформа, в която ще има групи, които гостуват от стендъп комедия, през детски състави, фолклорни състави, джаз, поп, рок и така нататък.